И какво става YouTube? Да, както виждате, това е редстон системка и днес ще снимам на Майнкрафт, като се прави една редстон системка. И само ще ви кажа какво е тази редстон системка. Значи това е система за фара, аз бях се правил, малко се украсяхте. Бяха направил преди 3 години и мисля сега да я пусна. Тя не е сложна изобщо. Да. Вижте, тук когато стане нощ, това изгасва и този сигнал спира да работи и торча почва да се включва. Тук се подава сигнал да се включи това. Тук се подава сигнал тук да се включи. Тук се подава сигнал за да спре и за да се въртите. И направо ще ви покажа. Time set. С ония за дневна светлина ли? Опс. И ето, вече е нощ и то така ще премега. Да. Time set 0. Може да напишеш time set day. И изгасва. И в този епизод ще ви покажа как да се направите след кратка пауза да се взема айтемите. И нека да започваме така. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И тук го пропускаме блокчето. И тук вече заграждаме. Така. Тук поставяме така, тук така. Кажи, бе. Аз тук за малко ключето искам ти кажа нещо. Окей, ще паузна за 10 секунди. И нека да продължаваме. Цак, цак. Цак, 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 цак. Тук трябва така. Аз се побирам. Цак. Чиста нож. Аре, Някъде някой път си яйце. Сега ще да ножа кошка. да. И го давате на най-малкия сигнал, за да е по-бавно. Някой кошка с нещо. Какво се включи? Така, так. Опс, забравих нещо. Забравих. Значи... Преди да ги сложите, слагате тук 3 блока. Можете и 4, колкото си искате, аз просто с 3 ще го направя. Да, и тук слагате как ги бяха имената, аз също не се спомням. Всяко. И пред тях слагате на, нали, колкото там блокове трябват. Само дето и ми хареса да е тук. Мате какво време сякаш. Има сагари вече. 3, окей. Опс, без искам май 4 направих, да. Номер 3. Да, и тия всъщност трябва да ги направите на минимума. Опс. Цак. И така вече сме... тук съм забрал. И вече сме готови. Да продължаваме към следващата част след една секунда. И да, следващата част е тук слагате 4 блока, долните ги чупите. Так, тук слагате още един, така, 2 блока, так, чупите. И сега тук слагате един стиги пистон. Да. Никак не беше името, да. И свързвате, после, да, след малка пауза пак ще покажа какво да правите, защото аз не си спомням какво точно се правиш системата
И то снова се чува, защото не си е заглушил микрофона. И нека да продължаваме. Едно, тук слагате едно, тук още едно, тук вече две. И тук също две. Слагате това тук, това, опс. Това тук, това тук, цак, цак, да се свърже. И разбираме тук на още лай. Така. Тук ще оставя нещата. Мога и просто така. И тук. Така, така. Да, и накрая, за да се спре системката, ще ви покажа след една секунда. И така, нека да продължаваме. От тук правите... всъщност да ви кажа, че тук съм направила една грешка. Трябваше да е така. И от тук 1, 2, 3. Слагаме да. Зомби сандвич. Една секунда да оправя нещо. И да, всъщност тук трябва да сложите 3 блока, след това тук 3 издигнати, продължавате тук 3 блока. И значи, цак, тук слагате по средата един, слагате тук един такъв блок, тук цак, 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 цак. И вижте сега, тук направя времето да е нощ. Машинката не ще работи. Благодарение на това. И аз съм го сложил това тук, за да спира сигнала, за когато идва тук, да се блъска и няма къде да отива. И вижте сега. И сигнала идва и спира. И машинката вече е спирала. Да, дано да ви хареса моята Redstone машина. Гледайте клиповете ми, абонирайте се, коментирайте, лайквайте, всичко правите възможно. Дано да ви хареса яката ми машинка, да ви е помогнала с вашите фарове и аре бай!